Европейският съюз рискува популистко-националистически кошмар до средата на следващото десетилетие, освен ако центристите успеят да спечелят по-голяма обществена подкрепа за европейската кауза. Така формулира прогнозата и страховете си лидерът на либералите Ги Верховстат в интервю за The Guardian, цитиран от агенция Фокус. Очаква се дясноцентристките и лявоцентристките центрове да загубят мнозинството си за първи път от 40 години напреки избори, въпреки че се очаква и партията на Макрон да спечели места за първи път, засилвайки либералните сили. Изборите през май биха могли да предвещават голямо разклащане на Европейския парламент, коментира Верховстат. Лидерът на Алианса на либералите и демократите в Европа, Алде, заяви, че проевропейските центристи имат последен шанс след гласуването да отнемат почва от националистите и популистите преди следващата изборна надпревара през 2024 година. В интервю за The Guardian и пет континентални вестника бившият белгийски премьер заяви, че Европейския съюз се нуждае от основен ремонт управление на еврозоната, миграцията и общата отбрана, ако иска да получи по-голяма обществена подкрепа. Нищо не е вечно, нищо. Не всички политически институции са вечни. Реформата е дълг, който имаме. И ако се провалим, тогава трагедията, кошмарът ще стане реалност, каза той. Върховстат също кръстоса риторични мечове с унгарския премьер Виктор Орбан относно миграцията и върховенството на закона. Евродепутатът обвини политическите си съперници от дясноцентристката Европейска народна партия НП за липса на политическа смелост в отношенията с Орбан, след като председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер бе обект на официална анти-ЕСА кампания.